Разлика във възрастта. Имали ли сте сполучлива връзка при разлика във възрастта, да речем, до 14 гра? И ако да, на колко сте били вие, на колко партньора ви притеснява ли ви разликата? Мислите ли за в бъдеще какво ще е? Одобрявате ли такива връзки, колко от тях водят до брак? Момичето, което аз харесвам, е с 13-14 га по-малка от мен, но колкото и невероятно и странно да ви се струва, наистина много я обичам. Да притесняват ме нейните години, но човек не избира в кого да се влюби с нея и я говорили сме доста пъти по темата, но въпреки това решихме да си дадем шанс и да опитаме, защото и двамата имаме чувства един към друг. Затова се питам, имате ли сте и вие подобни връзки с по-голяма разлика, как са свършили те, с лош или пък добър край? Държа да подчертая, че дори не сме интимни, понеже може да ме нападнете, че я използвам. И да време ми е за семейство, но съм готов да я чакам да се изучи и завърши образованието, което и предстои и я чака, не бих я спирал да си изживее годините, но имам сериозни намерения към нея, както и истински чувства. Тя е на 19, а аз тази година навършвам 33.